Някой ще се крив и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата. Ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Тан, та-та-та-тан, тан-тан, та-та-та-тан, тан-тан, дан-дан-дан-дан, тш-тш-тан, дан-дан-дан-дан, dun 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 dun. Здравейте всички ви, бокс сехен. Не знам що си направих старата песничка от интрото, сам си изпях, няма значе. Minecraft Season 2. И точно така започвам сезон 2 на Minecraft. Само че това път ще бъде много по-екстрем. Добре, дайте сериозно започваме вече. Да, в сезон 2 ще започна малко по-различно. Няма започна както в сезон 1 от нищото, ами сезон 2 ще бъде малко по-различно. И даже това, както виждате, са палми. И това е новия апдейт на Creature мода, който ще сложи линк към затегляне на 1.0 е отново. Няма да е на 1.1 за сега. И чакам да апдейт всички модове. Новите неща, които са тук, са бамбук. Това другото си е захарна тръстика, дете си го имаме, това тук е го виждате отзад, това си е захарна тръстика, сега ще покажа бамбука, трябва да има от другата страна още. Та има голяма разлика между захарна тръстика и бамбук, но има някои потребители от V-Bucks, които не правят разлика. Сега няма, казвам имена. Не се вижда обаче. Иначе бамбука е като голяма тръстика, в смисъл по-дебела. И се различава доста лесно. Да бе, някой път ще ви покажа. От него може да си направите къща, в смисъл от 4 бамбук си правите едно бамбуково блокче и така. Та сега ще ви покажа какво ще правим тук. Видяхте колко левел имам. Забъгави си всичките левели, омага. Нищо. Та започвам в тази скромна къща, в която съм си сложил един enchanting table и задачата ми ще бъде през този сезон. Добре, нека изпишем задачите на екрана, надявам се, че ще ги изпиш после. Така, първа задача, да дигна поне 30 левел и с този 30 левел да си енчантна поне 2 айтема, или абе няма значение колко айтема, но да дигна 30 левел е най-важното. Да намеря диамант, да намеря и 4-те вида допълнителни глупости, също са 5 даже, но няма значение, ето тези 5-те, да. И ще започнем с ето тези айтеми тук. Аз няма да ги използвам всичките наведнъж. Ами ще си взема сега няколко айрон неща, няколко стон. И си взема и армора. И отивам, познайте къде от... Така, тук съм. И сега сетих нещо. Разбрах, че искате All Stars. Ако искате All Stars, влезте в клипа ми за Condition Zero епизод 4, харесите коментара ми. Ако получа 50 харесвания, до 3 дена след това ще кача All Stars епизод 8, мисля, че. Та ето сега, нека започнем да си сложа сега бронята. Тук съм сложил различни комбинации от брони. Тези няма да ги използвам за сега, те ще са като за шедьовъра на... като гвоздя на програмата ще бъдат тия. Добре, нека сега меча го сложим тук. Добре, меч... ще сложа по-силния меч, че е по-добър. Опата и... само че не е така. Ами ето така. Окей. И сега нека отидем на лов за лайна. Нека също ви покажа първо какво добавя още този мод. Може да ви е интересно. Нека първо скачим. Нещо опасва. Добре. Това е специално дърво, което е. Та сега... ползваме меч, за да разрежем кокос или просто го чупим и той пада цял. Ето го целият кокос. И слагате го на земята, изимате меч и оп, разрязвате го и дава парченца кокос в орех. Което е добро. Мисля, че не хилва много, обаче върши някаква работа все пак. Така, мината сега къде да направим ми е чудно. Добре, нека... мината бъде ето тук. То долу има много вода, бе, не става тук. Добре, дайте да измислим някакво оригинално място, което да добавим. Бе, да направим тъпата простотия. Добре, значи нека бъде... абе, аз на каква трудност играя на... о, бега от тук, бе, как ще играя на хард, бе, на нормал. На хард, ме ще ме разстрелят тук, бе, леле. То е особено на тия модове, де съм ги служил.
Те ще ми направят див и щастлив. На хард съм се пуснал, леле. Добре. На мен ми трябваше само малко за сега стоун, за да може да си направим печка. А после познай какво си направим, лайно. Добре. Това е бейкришма, пак едно точка едно, ще сложи линк в описанието, пак казвам. Та, най-готвим нещо, цъкате левия контрол. И хоп, зумвате, виждате. И може да видите абсолютно всичко, което е надалеч. Не е нужно да се доближавате, то ви доближава самите пиксели, вижте какво е готвино. Едно ме кефи. Та сега нека се продължим по същество. Ще ни трябва истинско дърво, не е такова тъпо. Затова ще трябва да излезем от този байом. Как? Не ме питайте. А да, това му добавя нови цветенци, също така и два нови моба. Три или няма... О! Омага, NPC Virages. Добавя няколко нови моба. Е това голямото, ако го видяхте. Е там по планините, това е бамбук вече, истински бамбук. Да добавя няколко NPC-та. Жаби, крокодили и едни изручета, такива, дето... Абе, ако сте гледали епизодите ми за Redstone, ще сетите за какво говоря. NPC Virages. Това е най-якото нещо, да намерите NPC Virages и да получите оргазъм. Добре. Хайде. Хайде, NPC. NPC. Не, NPC, хайде, момчета, няма да и тук дървета, бе. Трябва да си бати жалки живееш така къща, леле. Но тук няма нито един вриджер, бе. Бах ти пустото. То верно няма ни един. О, взема workbench. Къв съм готин си кръда workbench, леле. Букшелф е мога да се открадна даже. Яко. Но нека съжалявам обаче. Такъв е живот. Ой, тъфъс, чупих едно лут и то ми падна целият покрив. Е, бат якото. А, да, Timber Mod. Значи работи. Timber Mod вече работи, дами и господа. Сега се сетих. Така че като чупите лут, ще си пада като хората, не някакво бъгало. Не също да видя дали наистина работи Timber Mod-а. Я да видим. Перфектно работи, точно като в Terraria. Чупи си дървото отдолу и си пада цялото, не да лети във въздуха дърво. Това не е реалистично. Добре. Тук по новините дават с автобус на Витоша. Абе, пичове, как ще ходите с автобус на Витоша, бе? Дога, нека тук па с колело го снимат. Леле. Маме, това е само в България мога случая. Караш с колело, представете си на планина. Место с сноуборд и диски, той е с колело, пичеш, що? Защото не съм готин, вика. Ето сега ще пока колко хило това. Половин сърчи се. Но е готино. Мисля то... Не хива много, обаче пак върши работа някакво. Колкото да не умрете от глад, нали? Добре, сега нека... Опа, след като имаме лут, нека го използваме. Имаме и workbench и него може да го използваме. Като се замисля. Окей. Сега за какво мога да използваме лут? Освен за честове. Мога да си направим печка. Хоп, ето ни е печката, ladies and gentlemen. Би трябвало да свърши за 3. За 2 можеше май 3 да се изпечат, така ми се струва. Доколкото си спомням. Charcoal. Абсолютно задължително. Не ми казвай, че няма стане. Не ми казвай, че няма стане. Стане. Давай. Омага. Давай. Yes, стана. Добре. Значи с 2 изпекахме 3. И сега с тези 3 може да изпечем... Не всички, но... Сега даже с едно може да го направим. Е така. Окей.
А ще го обработиме. Добре. Отвънка има ли изроди? Има изроди. Е, още не съм се показал, той веднага. Пчу, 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 пчу. Бей от тук. Трябва да измислим сега начин. Добре, fuck this. Почва ти да взема букшефа от уния педера си. Окей. Опа, форум прих. А, добре. Хайде. О, yes. Успяхме, дами и господа. Ето ще ни бъде мината. Яко. Ха. Мисля, не е яко като първия клип на Спарко. Здравейте, здравейте на всички. Ви боксери. Това ми беше любимия клип, дами и господа. Ако не вярвате... А няма значение, какво говоря вече, о май га. Глупци започвам да говоря. А, ево, бе, аз торчове забравих. То точно за торчове ще ми трябва. Добре. 8 такива. 2 такива. Нека сега си направим торчове, дами и господа. Използваме 4. Взем точно 8. Окей, вижте за коста просто. Окей. О, да. И между другото, ако не знаете как се инсталира мод, пак имам клип. Казвам всеки случай. Ново няма, освен Timber мода, който вече го направих да работи, и Tropic мода, който добавя нови неща, в смисъл Palmy добавя в тези байоми. И доста готини неща, реалистични. Tropic Craft се казва този мод, дето го добавих последно. Те още модове ще добавя скоро, но нека изчакам първо да излезе за 1.1. О, най-накрая. Ще ми е интересно да намеря копър или въобще някакво... О, екстра. Нека се върне малко кол. Окей. Не всички, защото няма ми трябва толкова много, ама... Окей. Но пещерата е голяма, че ще ми... Трябва голяма пещера. Та идеята тук ще бъде да събера абсолютно всички руди. Плюс тези от мода. Така че да. Само не знам дали мода работи нещо. Колкото знам, Пепката 99 е направил клип, на който при него мода си работи перфектно, обаче при мен дали работи, не знам защо, май не работи, така ми се струва. А, може и да работи. Да, работи, ето долу има някакви... Гридиан мисля, че има долу. Сега ще ви кажа какво има долу. Не, Сафир има начи. Сега само събера малко тук неща, ще намерим начин как да слезем долу. Имаме пясък, дами господа. Ако не знаете как слиза с пясък, сега ще разберете. Идеята ще бъде да събраня руди от всичка по една поне, в честа, който ще ги колекционирам. Трябва да мек диамант, злато, кол, то също се бори за руда и там останалите. Сега събера. Окей, то друго ще бъде да дигна левали. Всеки епизод ще правя различни неща. Това мога да раздръна на епизод и това да го снимам в момента. Не съм сигурен. Но ще е добре ако един епизод. Аз знам, че не обичате да гледате много дълги клипове, защото все пак са много дълги. О, ето взехме една от рудите, вече имаме. Това е... Копър. Взехме копър. Добре. Готино. Чувам зомбите, обаче няма да занимаваме с тях сега. Нека... Добре. Ще слезем лесно тук. Даже и копър мога да си вземем. Нека първо да видя тук нагоре. Знаех си. Но нямайте такива ситуации, да не ми паднат изроди на главата. Малко съм хремав. Но това едва ли ви интересува.
Мисъл... Казвам го протокол, ще отговоря така леко на нос, да се чуди. Да ми каже, то пише, не може да говори нормално, бе. Добре, нека... Сложим едно купче дърт тук. Някак ще каже, това си го направил ти, това си го оформил ти, ма разбира се, паузирал си клипа, намерил си точно пещерата, всички улики си ги закрил, и е това тук, оформено точно е така перфектно заедно с стените, си го оформил ти, ма разбира се, бе, аз съм го оформил, как? Сигурно за десети път ми се слушал да намирам такива, глупости. Добре, много сме на... Мете сме доста на високо, ако не знаете. Що ми има сол... А, такова, сол 7, какви го сигурно. Завет. О, what the fuck, бат? Какво коло ми свърши, така ли това ли искаш ми кажеш? Тоест, торчовете. Добре, бат. Щом съм ми свърши и торчовете съм предсакан. Добре, имаме три нови три зла торча. Ако до сега не сте играли Minecraft, погледнете клипа ми първата нощ в Minecraft Remake. Или този на Спарко, който неговият е доста стар. И затова аз съм направил нов клип, за да може да е по-актуален. Оу, много копър събрахме тук. Си направя майта ми с него задължително. Добре, още намерихме. Ей, този копър много готин ме. Бах, ти колко събрах, бе? 20. Аз си им повече копър от колко айран. Батяк. Добре. Хайде. Хайде. Хайде, ре. Добре, успяхме. А, дали се чувам, бе? Това е в шега ли, сега ще спра клипа за видео, дали се чувам. What the fuck? А, просто шегувах, знай си, че се чувам. Ма разбира се. Гив ме ли се съмня? What the fuck? Това да не е долу лава, бе. Да, бе, и това съм го оформил, аз знам. Това, аз съм го оформил. До сега си играх да го оформим, това и да слагам айрон тук и всичко реалистично. Окей. Мисля, че отирахме прекалено много напред. Трябва да се върнем назад към равините, защото долу видяхме сафир. И ще трябва да се вземе този сафир. Нещо ми се бъгна някой от клавишите, кой... не ми казай, че пак ще правим страшен звук епизод номер 2. Окей, нека продължаваме. Това е Херобрайн ли беше? Омага, това е Херобрайн. Живам се. Трябва да се бати жалки се хванеш, че това е Херобрайн. Леле, леле, то даже и... Даже така, където играе Майнкрафт, вчера не се хванеш, че това е... Как можахте, бе? Леле... Не, шегувам се, знам, че никой от вас не се е хванал, надявам се. Кой ако се е хванал, просто не мога да коментирам. Ама, да! Та, сега видим начин да се върнем назад. Значи, ето, не от тук, ами, ето, от тук ще слезем. Добре. Това тук, където аз съм го правил, както викаше някакъв пич. Те са на къде слизам, да, точно на там. Окей, сега слизам надолу. А, от Калайно. Бати нещастника, бе. О! С малко ще дигнем лево, дами и господа. Бе, от Калайно. Много кефка, така като този нещастник не може да експлодира. Бати жалките сте, бе. Погледайте какви са смешни така. Като не могат да ви нападат нищо. Много са жалки.
Аз пък съм жива, когато аз не мога да им направя нещо. Спирам. Ама! Ти е балши ме. Айде, лайно, ще ява майката. Тук намерих нещо. Кво е това? Агридиан? Да не е агридиан. Агридиан е, я. Кво е? О, агридиан намерихме. Yes. Това е даже май по-добро от диамант. Мисля, бронята от това е по-издръжлива и от лайно. 10 хиляди крипера ви гръм, пак едва ли ще ви убият. Май. Това ли беше? Надявам се. О, и точно по до него, какво е това? Емералд. Е, кайте ми, това не е ли късмет? И съм малко ставам адски гладен. И то доста гладен. И онлайн, спокойно. Окей, нека бързо вземем другите глупости, се връщаме назад, че си е бал майк. Това какво е? Редстоун. Да, редстоун е. Ей, редстоун трябва да се върнем. Все пак това е руда с нещо си. Руда с нещо си. Окей, това вече не е редстоун, това е копър. Вече започвам да ги познавам, да ги разбирам рудите. Сафир ли е това? Сафир, yes. Добре. Между другото има такива видеокарти. Сафир, Radeon. Не, че във вас в игре е много да. Вие всички сте на Nvidia, почти. Май. Надявам се. А те, които са на AT или AMD, ги уважавам. О, кешмайя, 25, давайте! О, дай ще това, Батиста Грубаря! О, троен заплаха! Дай ще това, това е хандикап матч! Хандикап матч! Ренди Ортон! О, мага! Това е, че застава так тим матч. Има и крипър даже долу, който е спектейтър. Дай ще това, о, колегата коментатор, номер 3. Връщаме се назад, дай ще това, защото просто това беше кешмайя 2010. И между другото, кетча вече е пълна боза. Ой, един реших да го изтегля. Леле, въобще няма да коментирам, това е най-голямата глупост. Аз предпочитам гледам турски сериал пред това, бе. Но тъп се го направи, честно. Аз си мислех, че уж са го, нали, добавили са там, кичисти са ги направили по... Абе, не мога коментирам. Мисля, говоря за истински кетч, не за игри. Имам пред самите сценаристи как са ги... надиплили такива глупости и просто не мога да се коментира. Това за мен е глупост и много, то много голяма глупост. На тук ли беше пътя? Да, май. Вече съм втори левел, ladies and gentlemen. Що казвам ladies and gentlemen, бе? Това е жалко според мен. Чакай, беше... тук някъде трябваше, да. Тук някъде, въгъл, ето тук трябва. Ето го, да. Добре, нека се върнем. Някой път ще продължим минута, сега нека се върнем. Окей. О, не, ще умра от глад. Не ми каза, че умра от глад. Дано е ден. Yes, май ден. Да, ден е. Екстра. Вижте как се оцелява в тези байоми. Вече имаме 14 и може да си изхраниме. Вижте, че почти нищо не ми дават тези. Обаче кокос е вкусен. Има вкус на мръсен парцал и срам от циганин в Столипино. Дали това беше расизъм и дискриминация или там, как се казва. Така че съжалявам. Не също знаете, че не съжалявам. Давай, това е щуп. Окей, нека отидем до на тия букуци NPC лайната. Да им откраднем глупостите си. Е, това е голямото между другото. Опа, къде бе бе? Абе, що един като погледна па натам изчезва. Гледа, поглеждам натам и то... А, ти извърското. Това е извърско, ladies and gentlemen. Ай, стига с това, ladies and gentlemen. Тичаме. Ду-ду-ду-ду-ду. Ора. Ора. О-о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 . Yeah, nigga. Остава мощ ли, бе? Ти е балши, бе.
А не, вали дъжд, май. Май. И нов начин. Много такова се направи тия. Изроди. В смисъл, по нов начин им се дженеритват градинките, това е в пред. Окей. Значи сега. Добре, като ходите клекнали, не можете да си стъпчете градината. Аз да хова клекнал, да и си... Аре, стига с това! Вижте колко е готвен, кога намерите NPC в жилец. Крадете им глупостите и си тръгвате после. Ама аз ги засаждам, защото ще идвам тук си ги ползвам тия неща. Май ти възик. Ай, за какво ми да пребавам на пичовете градината? Това нищо, че е само игра, обаче. Е тъпо да пребаваш градината на някой. Лед се трудил да прави. Дето ноч се трудил да ги дженерейтва тия неща. Или джеп. Добре, знаете кой е преба Майнкрафт? Джеп. Окей. Okay. Тук няма ли толкова вилиджери, бе? Бати, пустоща, брато. Да, няма ни, абсолютно нито един вилиджер няма. Все едно игра на стара версия на Майнкрафт. Гледайте. Но верно, май базик, той наистина няма нито един виричър. Не, няма къде до това. Добре, нещо исках да направя. Да, събера още малко кокосове. Кокоси. А, е там как се казва и спирам епизода. Много е странно, когато вали в това байом не вали и вижте какво е. Вижте за какво става просто, но е гамо. Не, нека се преверем. Че нещо... Нещо става напечено положението. Жем код вандам положение, ли се... Ще се пречукаме. Със самоубиване. Не искам да започвам да казвам това постоянно, това е жалко. Добре. Пиу. Както са Джак. Ха. Ха. Не мога скоч. Както са Джага е. А така е. А, така. Аз съм както са Джак. Аре, бе, аре, бързо, бързо яжа, Лайнар. Яжа е, наяда ли се е, аре, яжа е. Е, бе, наяда се. Ей, тука повече вали дъжд от това байл. Гледайте, погледайте, това е дискриминация. Тука не вали дъжд, обаче, вижте къде вали дъжд. Над къщата ми. Добре, ноч. Ти ще видиш ноч. Това е като по детските. Бах ти. Добре. Правим още един двоен чест. Да му ославаме нещата, които са за колекциониране. Така. Нещата за колекциониране ще ги сложим ето тук. Така. Слагаме едно гридиан. Едно емералд, едно сафир, едно копър, едно айрон, едно редстоун, едно кол. И остави да намерим злато, диамант. И от тия трябва да намерим, знаеш ви какъв, агридиан, сафир, емералд, още нещо беше, не забрах фото, сега ще видим какво точно беше. Руби, руби трябва да намериме. Точно така. За да довършим тази колекция, както и диамант и злато, и завършваме тази задача, след като трябва да работим по задачата да 30 левел. За да дигнем 30 левел има един много лесен начин, но сега няма да го коментирам.
Сигурно някой от вас се досещат как мога да се дигне. Та добре, ще видим в епизод някой си. Чао!